Простираш дрехите ли, мамо? Защо ги слагаш там? Простираш? Иди за пространи, мамо. Ти ги простираш. Амилия? Тези гадни гарги. Мамо, стига. Моето работно момиче. Хубаво ги простря, мамо. А? Браво на тебе. Браво. Ето, айде, на. Браво. Айде, стига толкова вече. Чули, мама, стига вече. Чули? Айде, стига вече. Стига. Айде. Добре, айде. Давам, айде. Кое да дам? Той. Айде, на. Ще виж кърпичките, мамо.